Празничната украса на Медицинския университет отново беше оценена от варненци. Висшето учебно заведение спечели първо място в конкурса на Община Варна за най-красива коледна украса. Отличията на победителите връчи кметът Иван Портних. За мен е изключително приятно да се съберем по един такъв прекрасен повод, който използвам да изразя най-искрената си благодарност към всички, които се включиха в инициативата на Община Варна за красива коледна украса. Изключително важно е, когато всеки един от нас лично допринася за по-добрият облик на града ни. Важно е, когато желанието за уют, хармония, красота в дома, на работното място се пренася и навън, защото тогава всички тези положителни емоции са наистина споделени. В третото издание на конкурса участваха университети, учебни центрове, детски градини, училища, читалища, търговски обекти, жилищни блокове, частни лица. Те се състезаваха в три направления – за външни украси на обществени сгради, на жилищни сгради и за художествено оформление на вътрешни помещения. Въпреки че се включи само 10 дни преди финала, Медицинския университет успя за кратко време да изпревари всички свои конкуренти в категорията «Украса на фасади на обществени сгради» и спечели първото място с убедителните 680 гласа във Facebook страницата на конкурса. Наградата «Плакет и грамота» получиха помощник ректорът инженер Деян Гранчаров и дизайнерът Катина Димитрова. Беше заслужена с много добре направената украса, с много чувство, с много желание, с труда на всички, на дизайнерите, на студентите. Чувството, както и миналата година, е страхотно. За нас, за всяко едно наше постижение, на първо място е екипната работа. Ние сме много благодарни за цялата подкрепа от ръководството на Медицинския университет Варна и на всички хора, които ни подкрепиха в конкурса тази година. И занапред продължаваме с пълна сила и желание да работим и да красим университета. Всички, които се включиха в конкурса тази година, получиха грамоти.